Пакетът «Чиста енергия», приет от Европейския парламент, беше представен на голям енергиен форум в Стара Загора, организиран от Института за енергиен менеджмент. С пакета Европейският съюз иска да постигне конкретни цели в подобряването на климата, като до 2030 година въглеродният диоксид трябва да намалее поне 40%. Въвеждат се ограничения на емисиите от изкопаеми горива. Паралелно с това се цели да се подпомогне декарбонизацията на енергетиката. В тази посока има финансови възможности, от които страната ни трябва да се възползва. Това са 310 милиона, които са на разположение на 10 държави членки, сред които е и България, така че специалистите българските ще имат възможност да проявят своята креативност и инициативност, за да се възползват от тези средства. В хода на преговорите по определянето на многогодишната финансова рамка за следващия програмен период е обсъдено 25% от общия и размер да бъдат за постигане на климатичните цели. Това означава 25 милиарда евро да се предоставят за постигане на климатичните цели, които си поставя Европейският съюз. Трябва да има специален фонд за гарантиране на справедлив преход. Енергийният форум ще продължи на 5 април с обсъждане на практическите проблеми на развитието на въгледобива от гледна точка на пакета «Чиста енергия».